в студиото на годината. Здравейте, госпожо Манолова. Здравейте. Коя е думата на 2020-та? Изправи се. Това казахте и миналата година, че очаквате да бъде. И това се случи. Хората се изправиха, излязоха на протести, многохилядни протести, казаха не на страха и показаха истинското лице на хората, които ни управляват, на премиера Борисов. Прогониха страха, обединиха се, така че думата е изправи се. Защо обаче станаха по-малко тези по протестите? Протестът постигна своите цели, показа, че царят е гол, че Борисов не е човекът на народа, за какъвто се представяше повече от 10 години, а е човекът на олигархията, човекът на приятелския кръг. Показаха също така, че хората могат да са заедно. Всъщност, основното, което показа протеста, е желанието на хората за обединение. И тук протестиращите надскочиха рамката на политиците, особено на партийните лидери, защото на протеста ние не се питахме ни други и никой никого не питаше ти от коя партия си или на коя партия симпатизираш. Тоест, хората разбират, че за да бъде разграден този модел, за да бъде детрониран Борисов, е необходимо обединение, нещо, което партийните лидери като че ли за сега не разбират, но аз съм оптимист, че те ще го разберат. Всъщност, Борисов е на власт вече 11 години и този модел стана възможен именно заради липсата на обединение на всички, които искат нормална държава, които искат институциите да не са бухалки, които искат върховенство на правото, свобода на словото. Казахте, че протестът бил постигнал целта си, но целта не бяха ли предсрочни избори? Протестът постигна много. Всичко това, което изброих, той фактически детронира властта. Но юридически втората стъпка на протеста ще бъде на парламентарните избори. Това, което беше заявено, това, което се видя като енергия, като желание на хората за промяна, ще се случи на предстоящите парламентарни избори. Всъщност, по време на протеста народният гняв се изля на улицата и се появи новата политическа сила, която ще победи на предстоящите парламентарни избори. Това е гневът на хората. Гневът на хората на улиците, който се роди на протестите. Оставят броени месеци, докато юридически това бъде оформено. А юридически нещо промени ли се от предишния ни разговор преди няколко месеца, когато вие обяснявахте коалицията, която ще се състои от 5 партии, като платформа за Изправи се БГ? Изправи се БГ сме абсолютно последователни в нашето намерение да създадем не партия, а партньорска мрежа, в която да включим граждански комитети, независими експерти, хора с кауза, също но така и партии извън статуквото, с които, обединявайки се, да можем да преборим сегашната власт. Всъщност при нас има и леви, и десни, и партийни, и безпартийни, и ние сме с протегнати ръце. Всъщност ние сме тези, които от първия момент, от момента в който казахме, че ще се явим на избори, протегнахме ръце към другите политически субекти, които са извън статуквото на сегашното Народно събрание. Само да събрание. Припомним, и дали вярно си спомням, партиите са Движение България на гражданите. Да, част от партньорската мрежа са Движението на Татяна Дончева, 21, Движение България на гражданите, Земеделски народен съюз, Волт, Социал-демократите, Нова алтернатива. Тоест вече има нова алтернатива. Тя беше основана от Николай Цонев. Всъщност, те са от самото начало в партньорската мрежа, но ние и тогава казахме, че сме отворени. При нас всеки един от субектите е равнопоставен. Ние не сме лидерски проект. Тъй като, и сега към тази група се включва и отровното трио, без да се регистрира отделно. Ще подпишем през следващата седмица споразумение с отровното трио за общо явяване на изборите и това ще бъде част от обединението на силите, извън парламентарните сили, които са срещу статуквото, но заедно и с другите субекти ние предприехме и други стъпки, които ще продължим, сигурна съм. Това е стъпката за наблюдение на изборите, общо наблюдение на изборите и паралелно преброяване, така че заедно да си пазим изборите и
с партията на Слави Трифонов. Надявам се, сигурна съм, вярвам, че ще се разберем и с Демократична България за общи действия по пазене на изборния резултат. Надявам се също така, че ние ще предприемем и общи действия преди изборите, но задължително е почтено и ще е изключително важно, ако постигнем и някакво споразумение за ценностите, приоритетите в следващия парламент, така че да положим основите на едно критично мнозинство, което ще може да демонтира едноличния модел. Кога е добре да бъдат изборите? 28 март? Аз смятам, че 28 март е една добра дата, защото... Да, но това значи, госпожо Манолова, кампания месец по-рано, т.е. края на февруари, когато все още вакцинацията, например, няма да е напреднала, според, не знам дали са прави или не, но някои лекари очакват трета вълна на коронавируса. Значи първият проблем ще е кампанията, вторият проблем ще е карантинираните. Хайде да кажем, че може дори и злонамерено едно управление да карантинира опозиционери, да, като контактни лица. И след това народът ще ги карантинира за следващите 4 години в тежка опозиция. Трябва да убедите изолация. Обаче този народ да излезе да гласува и да каже, че му е по-важно да гласува, отколкото да се пази от коронавируса. Трябва да убедите тези, които ще пазят изборите, вашите застъпници, хиляди хора, да отидат в избирателни секции, където ще трябва да бъдат убедени хора да участват в избирателни комисии. Това са все разумни аргументи, дали така не е ранна. Не е лесно да се прави кампания в условията на корона криза. Не е лесно и да се правят нови структури в тези условия. Само да кажа, че Изправи се БГ сме изцяло на терен от момента на нашето създаване и през последните месеци, въпреки опасностите на корона кризата, спазвайки категорично и 100% във всички противоепидемични мерки, ние успяваме да правим нашите структури по места. Да, не е лесно, трябва да се спазват правилата, отстояния, маски, събиране само на открито. Моя ден преминава вече по 12-14 часа буквално на открито. Но е възможно, когато има кауза, когато има цел, наистина да се обединяват, да се събират хората и в тези условия. Още повече, че както сам казахте, то е непредвидим. Дали третата вълна няма да бъде точно през май или през април, когато някои от политическите сили искат да бъдат отложени изборите. Вижте, всеки още един ден, всяка още една седмица, всяко още едно извънредно положение на това правителство вече се измерва с загубени човешки животи, заради неполучена медицинска грижа, с фалирали фирми, с мизерстващи семейства, с отчаяни хора. Този кабинет абсолютно е загубил доверието на хората. Борисов отдавна изпусна кормилото. Държавата буквално е на автопилот, в който всеки е оставен да се оправя сам да си търси лекарства, линейка, лекар, болнично легло, апарат за кислород, кръвна плазма. Всеки е оставен сам да се оправя с това да спаси бизнеса си, да спаси работното си място, да спаси семейството си. Така че тази агония с едно управление, което вече няма никакво доверие, час по-скоро наистина трябва да бъде прекратена. Кризата, защото нека да не се лъжим, икономическата, социалната криза, те ще продължат и след като премине втората вълна на здравната криза на COVID. Те могат да бъдат овладени само от ново управление, което има кредит на доверие, което е сключило нов обществен договор, което е минало през избори, което е получило вота на хората и което, разбира се, ще има огромната, високата отговорност да не предаде хората, които са инвестирали доверие в него. Наистина, най-страшното в момента е просто никой от новите политически субекти да не си помисля, че може дори едно от поетите обещания да не бъде изпълнено. Следващите, ако си позволят да правят като кабинета на Борисов, ще бъдат изгонени с камъни. Одобрявате ли продължаването на противоепидемичните мерки, продължаването на затваряне? Ами вижте, ние не разполагаме с цялата информация, така и броят на заразените лица продължава да е неясен, предвид и факта, че заради това, че PCR тестовете не са безплатни, просто много хора не ги правят. Правят антигенните тестове, които не се отчитат в общата статистика, така че ние освен черната статистика, черната класация за
загиналите хора, загубили битката с COVID. Други обективни данни, истински данни, с такива ние не разполагаме. Така че няма. Добре, на базата на това, с което разполагате, одобрявате ли това продължение? Това, което по-скоро мен ме тревожи, е, че докато траят тези мерки, не се правят смели стъпки за реформи в здравната система. Фактически те ще приключат противоепидемичните мерки и реално в здравната система практически нищо няма да е променено. Здравният министър всъщност представи накратко план за разделяне на страната на 10 региона. Коректно е да кажа, може би не сте слушали. На 10 региона с 10 болници, високотехнологични, които да бъдат център. Той отчита всичко това, което и вие казвате, че COVID-19 е показал несъвършенствата на системата. Разбирате ли, тук проблема е, че този план се оповестява за първи път тук, за първи път сега. Притеснително е, че здравният министър и правителството твърдяха, че имат план за втората вълна на корона кризата, но този план не беше известен даже на тези, които трябваше да го изпълняват. Какви са тези планове, които са в свръхсекретност и никой не знае за тях? Проблема е, че правителството ужасно изостава. Ето, то говори в бъдеще време. Ние ще разделим, ние ще направим тепърва, както и с мерките. Ние ще дадем, ние ще подкрепим. Ужасно закъсняха. Ужасно закъсняха. Изпуснаха кормилото. Те реално не управляват здравната криза, не управляват икономическата криза, не управляват социалната криза. Расте броят на безработните. Това да ги спасиш с 24 или 12 лева на ден е подигравка. В същото време гледаме законите, които приема парламента, гледаме бонусите, които си гласува властта, висшите държавни чиновници, лобистското законодателство. Наистина тази криза показа като с лупа тежките пороци на управлението на Борисов. Не само в здравната криза. Не само в здравната система, как изглежда тя, но и какво представлява управлението. Показа ужасяващото разделение между народ и между елит. Включително и по отношение на това как получаваш здравна помощ. Включително и за това как получаваш икономическа подкрепа. Вие какъв план предлагате за решаването на проблема с водите в България? Едно от събитията на годината е водната криза. Вие многократно критикувахте както конкретно справянето с ситуацията в Перник, така и изобщо модела, по който тръгва правителството след доста, впрочем, консултации. Това е стар проект. Световната банка работи за обрубняване на ВИК. Реформата стартира през 2017 година и като омбудсман аз остро критикувах тази реформа. Вие какво предлагате? Ясно какво не харесвате. Как да стане? Та да има вода навсякъде. Проблемите са комплексни и решенията са комплексни. Да, твърдя и в момента, че 5 големи български града са застрашени от водна криза. Това са Шумен, Търговище, Бургас, Варна. В Перник още проблемите не са решени. Какви са причините? Ами те са очевидни. ВЕИ-тата, които са собственост на близки до властта субекти, в които се излива огромна част от вододайните язовири, на които разчитат тези области. Безобразното изсичане на горите в България, безобразно, хищническо, включително в вододайните зони. Изгребването на коритата на реките. Вижте, това е унищожение на българската природа. И тъй като ние сме на терен, и слушаме хората, сме били във всеки един от тези язовири. Ами тяхното ниво е критично. Ние го говорим от месеци. В същото време какво прави властта? Централизира ВИК системата с един държавен ВИК холдинг с 1 милиард лева и по този начин централизира корупцията. Реално това са най-непрозрачно харчените пари. Попитах като председател на гражданска платформа, как са похарчени 500 милиона лева за ремонт на язовири. И знаете ли, отказаха да ми отговорят. Съда отказа също да ги накара да отговорят къде са 500 милиона лева за ремонт на язовири. Парите се крадат, парите изтичат. Парите централизирано се отклоняват. Затова нашето решение на Изправи се БГ е за възстановяване на общинските ВИК дружества.
Това искат хората. Това искат хората. Искат ВИК-то да е общинско, цената да е адекватна, контрола да е непосредствен, да могат да имат бърза реакция при аварии, при подмяна на водопреносната мрежа. От 2017 година до сега средно цената на питейната вода се повиши с 70%. Има населени места, където се е повишила с 300%. И на фона на тези събрани пари няма никакво подобрение. Течовете в системата не са се подобрили, напротив, по-големи са. Качеството не се е подобрило, напротив, по-лошо е. Безводието в 300 населени места не е решено. Напротив, нови и нови градове са заплашени от водна криза. Този модел не работи. Просто това е един удобен резервуар за изтичане, за изгребване на народни пари в ВИК сектора. И на това трябва да се сложи точка. Одобрявате ли временното не от България за начало на преговорите на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз? Това не на преговорната рамка получи своето обяснение, своето потвърждение от всичко, което се случи в Македония през последните седмици. Значи едно езика нещо на одобряват. Да, езика това на го одобряват. Правителството постъпи правилно. Но не мога да не кажа, че тук се вижда и провалът на българската дипломация. Защото българската дипломация не можа да обясни българската позиция. Не можа да обясни на нашите партньори в Европа, че ние всъщност не сме против идентичността на Северна Македония. Не сме против това те да се определят както искат и да определят езика си както искат. Ние сме за това да бъдат признати българските корени на езика и общата ни история до 44-та година. Аз съм от този край, от Югозападна България. Аз съм от Кюстендил. Коридор номер 8. Терора върху българския бизнес в Македония. Проблемите в между двете страни заради езика на омразата. Учебниците по история там. Това са проблеми, които трябваше да бъдат решени с договора за добросъседство, но на практика не бяха решени. Коя ще бъде думата на 2021 година? Колебах се между две думи. Борисов чао и начало. Коя избирате? Продължавам да се колебая. Всъщност двете думи означават едно и също нещо. Начало на нов модел на управление без Борисов във властта. Начало на модел, при който институциите не са бухалки, а се грижат за хората, при който институциите са омбудсмани. Модел, при който парите на българския данъкоплатец не отиват в приятелския кръг, а отиват за подкрепа на бизнеса и при обикновените хора. Модел, при който здравната система не е само за елита, но е за редовите граждани. Така че начало и Борисов чао са моите думи за следващата година. Майя Манолова, Изправи се БГ, в годината на Дарик Радио.